хора, аз съм TrollHackBG и това е първи епизод на Micro Battles в Mineplex и да, нека започваме. Троши. Така. Знаете какво си имаме? Имаме си един чист хакер. Аз ще запуша всеки случай. Но ето го и него. Чекайте бързо. Така да ме намери. Можем да го убием всъщност. Дано да няма раджин. О, биха го, браво. О, не, това не е той. Долу на гъла, така че пис. О, мага! О, рект. Убиха хакера. Сега вече играята е наша. Така, еми раш. Нека ни да взем кил. Да взехме кил, браво. И последният човек е... къде е? Той е жълт. Жълтите са там, значи трябва да ето го. Нека ние да вземем кил. И GG. Спечелихме. Взехме последния кил. Убихме хакер, което е доста важно. Явно раджена му не е бачкал. И да, ще си в следващата игра. И върнахме се. Така, почваме. И сме с Kit Archer. Така бързо се качваме. Да еба майката да. И нашите продължават скилянето. First Blood. Така горе сме. И това е хакер. Сериозно ли няма да го оцеля? О, да, това е наш. Тъп съм. Олеле, мала. Ето ме хак. Не знам. Няма да забележи, че се качвам дано. Не! Охо! Нашата май кучка видеко виде. Тя е паднала.
Окей, останахме с това само. Чиди! И тази игра я спечелихме. Така. И то направо почва следващата, но за да не чакате, ще си има следващата. Ей! И връщаме се за последната игра на Skywars и пак не избрахме кит, няма лошо. Така, играм на един от любимите ми мапове. И фейл. Браво. Не. Да ви еба майката, бате, да ви еба. Черна да ви еба. Бъни хопа. Чилаури от червения отбор. Еми да, това ще явно за клипа. Надявам се да ви е харесал. Сори, че псувах, ама хакерите са дразнещи и ще се видим в следващия епизод. И чао!